Третото издание на предаването «Пчелините на България» ще ви срещнем с едно вдъхновяващо семейство пчелари от село Ръжево-Конаре. Защо е важно всички пчелини да бъдат регистрирани? Говори експерт от Българската агенция по безопасност на храните. Какво още ще видите в предаването? Има ли момент, в който ти писва и ти се иска да зарежеш тук нещата? Ох, ами има, има и такива моменти, но няма как. Трябва да се грижим за тях. Няма как. Виждаме, че те са назор. И зато и ние преодоляваме нашия неприязъм и продължаваме да се трудим. Няма как. Това е животинче, което има нужда и от човешка помощ в някои моменти. Всички пчелини, това число и лично стопанство, и конвенционалните пчелини подлежат на контрол от страна на агенцията, тъй като агенцията не прави разлика между това дали е лично стопанство или конвенционален пчелин, тъй като се следи за здравния статус на пчелите. И това става чрез изпълнение на мерките, които са включени в Националната програма за надзор и контрол на болестите по пчелите. Има изследвания на учени от европейски държави, които показват, че в активния сезон има моменти, когато в един кошер могат на ден да бъдат донесени от 70 до 200 акара, което никак не е малко. Затова, като се направи съответната проба и се установи, че нивото на опаразитеност е над 3%, 4-5%, трябва да се вземат мерки веднага. В консултация с ветеринарния лекар да се намери най-подходящото средство. Изобщо не можете да предположите каква е най-голямата радост за семейство титови, които отглеждат близо 200 пчелни семейства в Ръжево-Конаре. За да научите, гледайте третото издание на Пчелините на България.